да си оправя косата малко. И тази пъпка, съжалявам, че е такава гадна, то вече стана рана, всъщност не е пъпка. Здравейте, приятели, и добре дошли в новото видео. Сега ще ви кажа каква е ситуацията. Преди малко с Радостин пристигнахме в София, тъй като след почивката ни в Свети Влас останахме за няколко дни в Бургас, моят роден град, тъй като бяхме на рожден ден, аз имах да свърша някои ангажименти там. И сега ситуацията е, че имам супер много багаж за оправяне. Има и още, но е в стаите. Тъй като си взех още багаж от Бургас, вече по-зимни дрехи, зимни обувки, якета, закачалки, всякакви неща, каквито се сетите, имам чувство, че този багаж не свършва и че като следващия път, който тия до Бургас, пак ще има нещо, което ще трябва да взема. И направо това местене в София стана сигурно 2 месеца. Та, за първи път започвам толкова късно влог, тъй като в момента е 7 часа вечерта. И сега ще ви кажа какво ще видите в този влог. Първо ще започна с анбоксинг, на пратката ми за този месец от Jim Beam, тъй като от доста време не съм правила анбоксинг тук в YouTube. Както знаете, с Jim Beam работя вече от година и нещо и всеки месец ми изпращат продукти. Този път си поръчах малко по-различни неща и повечко неща и смятам, че ще бъде интересно да видите какво съм си взела. След като ви покажа какво има в пратката, аз вече съм я отворила, както може да видите, тъй като имаше един клин, който исках да сложа на последното събитие от турнето ни в Лица Мартур. Така че за това отворих, но абсолютно нищо друго не съм разопаковала и не съм отваряла. След като отворим заедно пратката, ще си направя вечеря, след което влизам да се къпя, ще се гримирам и малко по-късно с Радостин сме на едно събитие на Avon за новите им парфюми. То ще бъде парти, ще има някакви коктейли, музика, храна предполагам, не знам, ще видим. То е от 10 часа, така че мисля, че ще успея да се оправя на време. Та нека да видим сега какво имаме тук. О, обожавам да разпаковам пратки. Първото нещо, което е протеинът на прах. 100 пъти сигурно съм ви показвала този протеин на прах и сте го научили. Това е с вкус на шоколад от този на Just Whey. Той е любимият ми от тази серия, така да го нарека. Следващото нещо е шейкър, този на Bee Sting. Белият, те имат и зелен в сайта. Аз имам такъв шейкър, така да имах, но го изгубих. И с това реших да си взема същия, тъй като много ми харесва самия дизайн. Между другото има нещо тук вътре. Еха, те са сложили тук барчета. Това е много сладко. От тези, които са, как да го нарека, старите на Jim Beam, тъй като знаете, мой мюв, тези с карамела и бисквитките са новите, които също съм си взела. Но тези са им от старите барчета. Този е с малина, има банан, има и бисквитки, Орео. Ето го. Следващото нещо, това са аминокиселините на ProAmino. Взела съм си с зелена ябълка, тъй като имам останали с манго и маракуя. Знаете защо пия аминокиселини? Просто защото ми е по-вкусно, като цяло изпивам много повече вода по време на тренировка, когато си сложа аминокиселини, много ми е вкусно. Обичам да пия сокче, затова си ги поръчвам. Cooking spray. Нещо без което не готвя. Откакто работя с Jim Beam. Шоколадът на Jim Beam Fitch Eats, този е черен шоколад. Много е вкусен. Energy drinks. Ох. Мързи ми да стана да си взема ножица. Но май ще се наложи. Тъй като не мога да ги скъсам. Един момент, хора. Всеки път, когато разопаковам пратка, знам, че трябва да си взема ножица, но всеки път забравям, после ме мързи да си взема. Трябва. Те са им сменили дизайнът, ето по този начин изглеждат сега, ако си спомняте преди изглеждаха едни жълти с едни лимончета. И този дизайн е супер хубав, даже този е по-изчистен и може би малко повече ми харесва. Ето ги и барчетата, тези са с бисквитка, цяла кутия съм си взела, вътре са 24, ако не се лъжа, само от този вкус. Като, да, ето, 24 са в бокса, като мисля, че излиза доста изгодно да си вземете бокс направо. Това, което правим с Радостин от 2 месеца насам, е, че аз имам кутията с бисквитки, вкуса на бисквитки, а той взима с вкус на карамел
И нали в една кутия са 24 и си разделяме по 12 всеки вкус. Толкова сме умни. Това е олив ойл. Не съм го фокусирали. Хайде. Да. По този начин изглежда. Когато готвите с олив ойла, 25 грама заведнъж, когато го ползвате, има 2 калории. Което е страхотно. А пък cooking spray, който си ползвам по принцип, има отново 2, 1,5. Така че са страхотни продукти. Сладко с ябълка. Мисля, че си взех и с горски, по две не съм 100% сигурна. И калориите са му много добри за сладко. 100 мл има 29 калории само. За палачинки, леко, че той малко се е отворил. Така, за палачинки с вкус на боровинка. Ето по този начин изглежда. Ох, не знам дали фокусира. Да, фокусира. На мен ми е много приятен. Препоръчвам ви да го пробвате и вие. Другият сос, който съм си взела е къри сос. Ще го ползвам за месо, ориз, може и за други неща. Омега 3. Тук имам мултивитамини на Vita Pink. Креатин, тъй като ми свърши креатина. Тук имам още едно омега 3. Това, от тук виждам, че е пъстъчено масло. Това е с кокос и мед. Ето го другото сладко от горски плодове. Честно казвам, то мирише доста по-хубаво от другото. Но и двете ми харесват наравно. В сайта има и с ягодка, но просто беше изчерпано този път и не си взех. А това, дами и господа, на вашето внимание, най-вкусното пистачо бътър. Феновете на шамфа стъка задължително трябва да го поръчат. Обожавам го, разбирате ли? Просто го обожавам, мога да го изям директно, нищо че е 350 грама. Обожавам го, само това ще кажа. Много е сладка. Един нов сак за тренировка. Червен. Идеален е като размер за зала. Има много джобчета, има за обувки, има преден джоб. И общо взето изглежда много добре. Това са нещата, които си поръчах този месец от Jim Beam. Знаете, ако решите да си поръчате нещо или просто да разгледате сайта, е долу в описанието. В случай, че решите да си поръчате нещо от Jim Beam, може да използвате кода ми за отстъпка DRUMEVA5, за да спестите 5% от вашата поръчка и разбира се, подкрепите това, което правя. Остана само да се гримирам. След това ще свърша малко работа на лаптопа и малко по-късно отиваме на събитията на Ейва. Та-да! Сложих си ето това сако, този часовник, обувките ми черни и това от Балми портмоненце. А тези обички какви са? Тези обички са тръзъци. А това отново от Лорети. А тази ластичка от магазинът за едно левче. А, хайде да тръгваме! Прекрасно си! Айде! Благодаря! И най-красивия до мен. Току-що с Радостин се прибрахме от събитието на Avon. Постояхме около 1 час и си тръгнахме. Мен започнаха, честно казвам, много да ме болят краката от токчетата. Сега трябва цялото нещо, целият грим, всичко да махна. След което сядам на лаптопа, тъй като имам някои ангажименти, които трябва да свърша и да се подготвя още малко за семинара утре, който ще бъде в Благоевград. Честно казано, чувствам се малко притеснена за семинара. Ще се подготвя сега тази вечер още малко и с вас ще се видим направо утре сутрин. Благоевград, пристигнахме и сега дойдохме на една бърза автомивка. Радостин ми е колата. Уху! Давай, Пеп!
Мен винаги ми е много забавно, е така, докато я мия и аз да стия вътре и да гледам. След като измия колата, Ради, тръгваме към фитнеса Golden Gym, в който ще се проведе и семинарът. Аз допреди малко си преговорих нещата, имам си папчица дори. Преговорих си нещата и вече, честно казано, се чувствам по-спокойна. Не се притеснявам, както бях вчера. И мисля, че ще се справим супер. Започваме. Добре. Така, здравейте на всички. Радваме се да видим тук. Аз съм Радостин Кузнов. Това е моята сиографика Ева Крумева. Повечето ми ще не иска да става предпредно мускулести и аз скипвам така доста упражнения. Като си мислях, че стана много мускулеста, няма да се харесвам. Те правим беше човека, който ме вкара всъщност в залата и от този момент живота ми така почна да се променя, тъй като фитнеса започна да ме изгражда като човек. Приключи семинарът ни в Благоевград. Сега малко обратна връзка от това за нас, как сме се справили. Лично аз се притесних, особено в началото, просто защото не съм свикнала да говоря пред хора. Може би това е първото ми говорене пред хора. Въпреки че нямаше много хора, просто в началото, нали, това да кажа всичко, което ми е в главата и да го подредя по такъв добър начин, показа своето влияние и се притесних. И мисля, че казах почти всичко, което искам да кажа, но фактът, че се притесних, е за мен проблем и сигурно ще работя за бъдеще по този мой проблем. Ти как се представи? Не бих казал, че съм доволен от себе си, което мятам, че окей, понеже по този начин се стимулирам да надграждам и да ставам по-добър в това нещо. Аз също нямам много опит с говорене пред хора, пред публика и честно казвам, това е един така мой голям страх и притеснение да говоря пред хора. Всички погледи са втренчени в мене и аз трябва да обяснявам нещо. Да. Няма значение, това е допълнителен опит, това е нещо, през което така или иначе трябва да минем, за да може да се усъвършенстваме. И за време да говорим пред повече хора. Да достигнем по-добро ниво, така че аз съм окей с това. И аз. Ще надграждаме, ще работим върху това да говорим пред публика, защото сме добри в говоренето пред камера, но пред публика не сме. Да, като цяло сме свикнали да говорим пред камера и знаем, че това, когато дойде момента, в който трябва да говорим пред хора, се чувстваме по много по-различен начин, да. И може би заради това се преценяваме, така че трябва да придобием опит и с това нещо, за да може и с него да свикнем. Същото нещо беше в началото, когато трябваше да говоря пред камера, супер много се притеснявах и беше абсолютно същото чувство, което изпитвах примерно днес, когато трябваше да говоря пред хората. Така че ми е напълно ясно, че всичко свежда до практика и това да се усъвършенстваш в това нещо, което ние ще направим, така че след време да се представим много по-добре. Да, а и пред камера ние сме свикнали, че това нещо дори го запишем, може да го запишем още веднъж да стане по-добре и когато финалното, което вие гледате, може да би е записано 50 пъти, но никой не разбира, че е записано 50 пъти, а тук да, имаш един избор, един шанс. Да, нямаш право на дай да го кътна или дай да го замести с това от другата част. Разбира се, благодарим на Golden Gym за възможността да проведем този семинар в тяхната зала и за това, че ни поканиха да го организираме там. Залата е супер. Хората и екипа на залата са супер. Топ ниво. На кефе, да. Ако сте от Благоевград, със сигурност определено трябва залата да посетите залата и да направите най-яка тренировка там. Вече сме обратно в София и ще приключа този влог до тук, тъй като нямам какво повече да снимам от днес. След малко се прибираме. Така че хора, ако видеото ви е харесало, може да дадете палец нагоре, също така се абонирате за каналът ми, ако все още не сте, както казва Радостин Кузманов. И ще се видим съвсем скоро в следващото видео.